Твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Рекорден скок на минималната работна заплата от януари. Правителството предлага тя да стане 933 лева заради механизма да бъде половината от средната в страната. Такова голямо увеличение не е имало през последните 20 години. Доволни ли са синдикатите и ще успеят ли да плащат работодателите? Разговор с президента на КНСБ Пламен Димитров и председателя на Асоциацията на индустриалния капитал в България Васил Велев. Здравейте! Здравейте. Господин Димитров, няма как да не сте доволни. 933 лева минимална работна заплата. Всъщност самия механизъм дава числото. Той беше ясно заявен и променен в Народното събрание преди едно издание, 48-то Народно събрание. Но само да коригирам, да, малко под 20% всъщност ще бъде увеличението, но то не е толкова рекордно. Имали сме подобно увеличение, както и през последните години в това число. Това е, ако гледаме процента, ако гледаме сумата, такава сума, мисля, че не е имало винаги 150 лева. Като растат заплатите и всъщност доходите, сумата винаги расте. Аз смятам, че увеличението обаче трябва да бъдат съизмерими с наоколо около нас, така че за първото полугодие, ако погледнем как се държат доходите и минималната заплата в Европейския съюз, ще видим, че от 27 членки 10 всъщност имат увеличение над 20%. А 3 имат над 30% увеличение на тяхните работни заплати, минимални работни заплати върху тяхните числа. Вярно, че всички тези са предимно от Източна Европа, но там е и Германия, и Белгия между тези с над 20% увеличение върху тяхните. Значи, ако ви върнах към въпроса, доволни ли сте, доволни? Малко е. Не, аз казвам, че към момента това е напълно логично и това ще даде възможност за допълнителна конвергенция на минималните доходи, които знаем, че всъщност 1,5 милиона и даже повече всъщност българи живеят много, много зле, а пък работещите са около 500 000 и малко повече, даже вече, на минимална заплата. Господин Велев, ще може ли бизнеса да плаща такава минимална работна заплата? Всъщност няма такава заплата, от която синдикатите да са доволни и те винаги могат да намерят аргументи, защо трябва да е повече. Истината е, че няма голям смисъл да обсъждаме сега размера. Той се получава в резултат на събиране на 4 числа, усредняването им и делене на 2. Две такива аритметични действия. Кои 4 числа, извинявайте? По 3 месечия средната работна заплата за последните 2 година. Аз малко по-простичко, средната е 1800, да. Нещо делено на 2, 933. Точно така. Дали това е много или малко, добре или лошо, перспективно или обратно, аргументите са различни. Приложимо ли? Ще се плащат ли тези заплати или още по-зле ще станат? Економиките, които се развиват по-динамично, са по-голями от европейската, американската и китайската, това съотношение между 30 и 40%. А при нас, като сложим и задължителния клас за прослужено време, става над 50% всъщност. И редица сектори няма да имат възможност да плащат такива минимални работни заплати, защото там средния осигурителен доход ще бъде по-малък от тази минимална работна заплата, прибавено към нея още 10-11% средния клас с прослужено време. Така че в тези сектори това е принуда за излизане на сиво, защото като не могат да плащат такива, или трябва да плащат еднакви заплати на всички, и тези, които работят добре, и тези, които не се квалифицират. На сиво, защото ви коригира господин Димитров, на свето, а вие си имате предвид на сиво. Точно на сиво, защото като не могат да плащат тези заплати и не искат да ги съкратят, те минават в сивия сектор, водят ги на половин ден или на 3/4, осигуряват ги съответно върху по-малка сума, разликата е плащат в плик в брой. Това е механизма за, понеже никой не е по-голям от хляба. И административно увеличаване на доходите в пазарна икономика няма как да се случи. Това не е рационален подход. Минималната заплата трябва да се изработи. И ние защо се вторачваме в минималната, като никой не кара никого да работи на минимална заплата? Нека да се квалифицира, да има по-добър трудов принос, да работи за по-голяма заплата. Нека да стане предприемач и той самия да наеме хора и да плаща голями заплати. Това нещо не може да бъде приложимо към всеки човек. Към всеки не човек всеки човек да е предприемчив, не всеки човек е амбициозен. Всеки човек може да работи по-добре или да работи на две места. Само да припомням, че все пак в всички държави членки на Европейския съюз, това е обща тенденция между другото в развиващия се и развития свят, това число. Между 10 и 12% са всъщност от населението. Бизнесмените, предприемачите, както искате да ги наречете, обикновено тези, които се наемат
да работят или се самонаемат, са останалата огромна част, 70-80%, така че не може всеки да стане предприемач, това е повече от ясно. Второ, дали се изработва или не, аз смятам, че отдавна се изработва повече, отколкото се получава. И заради това всъщност и съотношението на макро ниво между от общия брутен продукт между труда и между капитала, всъщност е още изместено в полза на капитала, ако гледаме съотношенията всъщност в Западна Европа за модел. Тоест в една Германия, да речем, повече от половината, 55 и повече процента от това, което изработват германците, отива към тях обратно по всички възможни начини. Говорим за доходи от труд, осигуровки и така нататък. При нас този процент е около 42-3-4%. Не, малко мене. Не, 10% пункта, говоря за дял от брутния продукт. Т.е. върху 180 милиарда, ако сложим тези числа, всеки процент, нали, разбирате, че е 18 милиарда. Да питаме работодателите обаче числа. Дали е така. Ние само ли повече довърша, изработваме пък вие по-малко? Само да довърша всъщност. Да, всъщност ние през последните години виждахме тези увеличения през доходите заради горещия пазар на труда, но въпреки всичко статистиката показва, че около 40 и малко над 40% от всички наети получават заплата до 1000 лева. Това ли е всъщност, което ние произвеждаме? И ако това е така, дали нашата производителност е ниска или в край краща технологиите, които бизнеса ни предлага, предполага такава производителност? Да, е ниско оценена. Същите работници, като отидат 1000 км по-назапад, някак си произвеждат много повече явно. Те като получават... Тогава да, ходят как? Могат да ходят? Се предвиждат на тези, за които са как тук. Как не ходят? Вижте, чакайте, искаме да дойдат всички ли? Нали? 250 000 свободни работни места в бизнеса, че има. Ако искаме още да ходят, значи не е много добре. Така че аз казвам само, че всъщност същите работни, същите умения, дали отиват там и работят очевидно по-добре. Значи, ако мога да обобща, плащате ни по-малко, отколкото заслужаваме и гоните хората да работят в чужбина. Не казах гоните, казах, че по това, че те имат стимул да отиват там. Да, окей, не ги гоните, стимулирате ги да отидат в чужбина. Вижте, истината е много по-различна, ако гледаме в цялост. България е страната с най-бързо променящо се съотношение. Т.е. дела в брутния вътрешен продукт на компенсация на работещите расте най-бързо в цяла Европа и е най-висок на Балканите и в Централна и Източна Европа. Това, което ни отличава от Западна Европа, е до голяма степен структурата на икономиката. И нека да не взимаме за модел икономика, която тръгва надолу. Която тръгва надолу трайно, средносрочно. Нека да взимаме за модел икономики, които растат. За Германия ли говорим? Да, за Германия, за Западна Европа. Двигател на Европейския съюз, мисля, че той сега ни движи в обратна посока. Винаги има вижте, време на турбуленции. Димитров, не ви прекъсвай. Да, прощай. Не, взимайте си думата. Не се, нека разбира се, може културно да тече разговор, но си взимайте думата. Нашата трайна позиция по въпроса за това как трябва да се определя минималната работна заплата, тя да се договаря по икономически дейности. Ние имаме много голяма диференциация на средните заплати по икономически дейности. В IT сектора е над 4500, в енергетиката и финансите е закръглявам 3000, а в туризма, охранителния сектор е около 1000. Виждате разлика от 3-4 пъти. И за едните и за другите икономически дейности важи една и съща минимална работна заплата, която като е умножим с процента задължителен клас прослужено време, в редица сектори, пак повтарям, ще превиши средния осигурителен доход. Значи 933 лева като влезе евентуално. Като сложим и клас от... прослужено време, става 1033. И за един работодател това какъв и разход е? За един работодател в туризма или в охранителния сектор, това е трудно постижим разход, без да се изравнат всички, независимо от трудовия им принос. Аз обичам да давам пример, който е близък до мен. И нека да вземем... Секунда само. Малък бизнес с един служител. Малък бизнес с един служител. Сега тази заплата от 933 лева може ли да доведе до там да бъде изгонен този служител? Защото колкото повече расте минималната работна заплата, толкова повече се доближава до това, което макар и малкият предприемач е вложил. Някои случаи тези малки предприемачи ще престанат да бъдат предприемачи и ще се наредят... Или ще изгонят работа. Мога ли да реагирам аз към вашия въпрос? Нека да довърша. Към неговия въпрос, който ми е важно. Да, разбира се. Кажи аз това, като мисля. Кажете. Има обективни данни. През последните 4-5 години, пък и повече, ако видим динамичните редове,
заетостта расте при ръст на доходите, ръст на минималната работна заплата, при това двуцифрена за всички тези години, безработицата намалява. Така че тази мантра, която, тази мантра, която се обяснява, в крайна краищата, при всичкото време, вижте, че когато дигнем доходите, заетостта ще падне и хората ще бъдат освободени, просто не се доказва от емпиричните данни. Това важи в огромна сила за нисквалифицираната заетост, за която ние поддържаме, може да го видите, динамичен ред, всеки може да се справи с това. От днес и данните са налични. Нисквалифицираните работници се увеличават, когато се увеличава работната заплата. Минималната в България ли, сериозно е. Той има обяснение. Обяснението е просто. Аз се питам да разсъждавам логично. Ако се вдигне минималната работна заплата, може да уволниш чистача. Тя става атрактивна на те, които не искат да работят, господине. Затова всъщност те, които не искат да работят на подобна минимална заплата, която 800 лева или 700 и кусур 600 нещо нетно, всъщност намират начин да отидат навънка и намерят работа. Когато тя започва да расте, тя става по-атрактивна и отива да работи на тази. Толкова може и вас, толкова му е. Нека да се квалифицира. Да се квалифицира. Да работи на две места. Не съм против това, което казваш. Само че когато хората имат подобни квалификации, те отиват на минимална заплата. Вижте, господин Василев, това нека да се квалифицират. Не е много според мен на място, защото... Велев, прощавайте. Използват първото. Това зависи от всеки. Ами то е следно да ви кажа, вдигнете 150 кг от лежанка. Можете ли? Не е това. Не е също, повярвайте ми. Не всеки човек може да се квалифицира, не всеки може да се промени, но всеки трябва да яде. Всеки човек може да работи по-добре. Може да работи на второ место. Всеки човек. В България работещите на повече от едно място са най-малкият процент в Европейския съюз. Но нека да вземем и друго нещо предвид. Ние казваме, трябва да увеличим още повече възнагражденията. Тези още повече увеличени възнаграждения, тези, между прочим, с 13% за второ 3 месеца на база, на годишна база. Тези по-високи възнаграждения отиват в себестойността на продукцията или на услугите и отиват в по-високи цени. И с тези по-голями заплати най-накрая става така, че не можеш да си купиш даже същото, което си можеш с по-малките преди това. Вдига се ето това е аргумент. И инфлацията вижте, при нас... Това просто не е вярно. Сега пак почва и мантрик. Как да е вярно? Инфлацията при нас... Инфлацията беше породена не от ръста на заплатите, а от ръста на важни фактори, които са извън труда. Дайте да си говорим. И да, всъщност, всички тези две години труда догонва, всъщност тя е ценовира нища и още не може да ги догони. 29% е кумулативната инфлация за 24-26 месеца. Горе-долу толкова е кумулативното увеличение вече. Обаче след 24-6 месеца. Не веднага, нали? А знаем от кога почна да расте. Не само, така, че ги догонва, да не правим неща, които са неверни. Извинят, само за нещо двете важно... неща, които казваме, са неверни, че когато дигаме доходите и хората остават без работа, и второто, че доходите причиняват инфлацията. Те може да ги пише в книгите. Да в момента в нашата реалност в България, последните 3-4 и повече години... Догонват инфлацията, не е казвате вие. Изпреварват. България е една от двете страни, в която ръста на доходите изпреварва инфлацията. Добре, дайте числа тогава. Каква е инфлацията? Какъв е ръста? Вие може да вземете винаги някакъв период, в който това да не е верно. Аз говоря за един средносрочен период. Не е само последно. За дълъг период не. И за миналата година е така, за цялата минала. Само нещо искам да уточним и да ви попитам. Какво смятат синдикати и работодатели за самия механизъм за формиране на работната заплата? Ето, пак ако може да го опростим. Ако вие взимате 10 000 лева и вие 10 000 лева, аз 1000 лева, колко трябва да е средната заплата и колко минималната? Няма такъв пример и няма такава връзка. Всъщност, адекватността на минималната работна заплата, както каза директивата, трябва да бъде мерена към заплатата за издръжка. Тоест това, което е вързано да, с... Да, обаче тя това, е вързана е с средната, нали така? Всеки момент. Какво е нужно всеки един работник, когато работи, да донесе вкъщи, за да може да бъде не работещ беден. Нали, в крайна краища, труда трябва да ни вади от капана на бедността. Всички и за механизма повтаряме. Какво мислите само, че вие? Когато работим и сме бедни, е няма как да стане. Механизма е това, което ви казвам в момента. Нали? Може ли да довърша? Там се, в директивата се препоръчва наистина отношение към 50% от средната работна заплата за страната. Какъв е периода на всяка държава членка? Казва, не пише брутно, не е вярно, но това е дълъг. Това е спор, експерти, нямаме време да го намерим. Брутна минимална няма понятие. Законоустановена пише в директивата. Законоустановената обикновено е тази, която получава, която пише и взема решението в Министерския съвет. Тя не е брутна, така че това е спор, който говорим година наред. Трябва да го решим днес, всъщност. Одобрявате ли казвам всъщност, че 50% какво трябва да бъде, питате, нали? Да. Не. Дали одобрявате от такова, каквото се предлага? Одобрявам като първа стъпка. 50% от 1000. Като първа стъпка, това не е механизъм. Нека да се довърша. Не ми давате думата да се върша. Какво е, прощавайте? Изречение. Може ли? Да, кажете, но какво ще ви кажа какво трябва да бъде според нас.
Това трябва да бъде минималния, не по-малко от 50% от средната работна заплата за страната за последната година. И искахме да бъде за последните 6 месеца на дадената година и мерено в една по-голяма и по-голяма близост до числото, което да бъде по-близко до следващата, тъй като сега в момента вземаме период, който хваща 22-та година, половината, 23-та година, половината. Това каза в момента механизма и го предлагаме за 24-та година. Могахме да намерим механизъм, който да взема 23-та година, 6-те месеца, 9-те месеца, 8-те месеца, това колкото е приложимо. И това да бъде минималното число, над което синдикати и работодатели, това е част от да разговарят в да договорят числата колко да бъде. И оттам насетне да важи това, което казва господин Велев, по сектори и по отрасли, ние сега го правим, да се договарят минималната равнина съобразно дадения сектор. Не е вярно, че значи, в IT сектора минималната заплата е 1000 лева или 900 лева. Тя е много повече и в момента. Разбира се, не но вие вярно, казвате да е минимум, минимум 933 лева. 780 лева в момента. Тя е 1,4 върху тези 780 лева. Разбража да изложа ясна. Той си в момента всъщност са по-високи. Това е механизма и най-накрая последното да мерим това число националното към заплатата за издръжка, която трябва да стига за минимум половината. Ако трябва съвсем кратко. Минимум половината, значи минимум 933 лева. Механизма е тотално сбъркан. Той е в нарушение на международното право, което България е приела да изпълнява. Той нарушава конвенцията на МОТ и директивата на Европейския съюз. Не, директивата не нарушава. Минималната заплата и средната, това съотношение е един от параметрите, които трябва да бъдат взети предвид. Не да се фиксира твърда връзка между тях, а да се отчитат. Другия параметр, който трябва да се отчита е 60% от медианната. В момента да. Минималната заплата е по-висока от 60% от медианната. Има обяснение за това. Има и редица, това е факт, има и редица други параметри, които трябва да се отчитат. И сега действащия механизъм е в нарушение на директивата и на конвенцията. Ние сме сигнализирали и Европейската комисия, и Международната организация по труда, и нашия сигнал е взет за разглеждане. Този закон трябва да се промени, той е заченат и произведен в лъжа, и той е в ущърб на хората. Той е в ущърб на работещите, трудолюбиви хора. Последните две изречения на Ксения Верев са тотално неверни. Няма такова нещо. Нито е зачена в лъжа, нито е в ущърб на който и да е било работещ. Напротив, полза е да получава по-голям доход. Няма човек, който работи и да му даваш повече пари и той да каже, че това е него в ущърб. Това е пълен нонсенс. А дали е в противоречие на международните документи, ще видим. Аз сигурно, че не е в противоречие с нито с конвенция 130 на МОТ, нито за директивата, но ще видим по-нататък. Нещо, с което ще съгласите и двамата, трябва да има диалог. Трябва да има диалог, както тук, така и трябва да има диалог. Трябва да има отчитане на икономическия цикъл. В момента ние вървим към криза, към стагнация. Тая същата директива говори за колективно договаряне. В момента трябва да говорим за такива механизми за запазване на работните места, като курцарбайт, като време на безработица на работното място, за да запазим персонала и доходите му на работното място. А не за тази безплодна тема. Васил Велев, Пламен Димитров, благодаря ви за този разговор. Вижте какви теми сме подготвили още в предаването за днес.